Novo след рекламите. Да, се масажираме междувременно. И с най-пеперливото вгледам и не вярвам на ушите си. След това, което ще видим обаче, тази рубрика вече ще се казва гледам и не вярвам на съседите си. Кой вярва? Първо място в скандалната ни класация заема изпълнението на македонските центуриони от фолклорния ансамбъл Никола Карев. Освен хореографията и облеклото, особеното в македонския ансамбъл е произходът му. Основане в Австралия. Знай си, че шо е макия, се абориген. А сите останали римляни. Чуда се, коя ли битка разиграват македонските центуриони? Е как коя? Битката за целият свят. Туцайте римски войводи, теги и тибърските девойчета. Като слушам бойния марш и гледам римската етническа група, се сещам за още едни баш македонци. Това са чероки, прословутите индиански македонци. А това са техните черни братя, македонските зулуси. Ех, Македонио, земю мила, три раси си родила, на три континента си стъпила и все си победила. Обаче само собственото его не си е надвила.